Тем Бахталеро Мален. Здравейте на всички. Ангел Иванов съм, вашия консултант, преводач, който се намира вече в Лурган. Преди малко приключих една работа с мои клиенти, които се намират в Лурган. Те живеят на Алберт Стрит. Човек имаше нужда от изкарването на статут. За съжаление, хора, които преди са работили върху неговата апликация или формуляр, са объркали доста от нещата и поради това той все още няма решение относно неговия статут. Налага се да му направя обратно или по-скоро наново неговата апликация, за да му изкарам шеркод и да може да започне да работи човека. Кофтито е, че в неговия профил има поне около 5-6 апликации, които не са завършени и поради това той няма все още окончателно решение от имиграционните власти относно неговия статут. Както разбирате, това е голям проблем за него и за семейството му, понеже не може да продължи да работи дългосрочно. А това се случва, защото хора, които така не са добре с английския, не разбират добре как се случват нещата в Северна Ирландия, не разбират как да пускат правилно тези документи и по този начин провалят цялата кандидатура. Аз съм на среща, знаете, имам достатъчно опит, имам достатъчно дипломи, квалификации, които така гарантират успех на моята работа. Свържете се с мен на телефона, който ще посоча отгоре, за да мога да ви помогна по най-добрият начин. С вас съм. Очаквам ви. До скоро. Чао, чао.